За кой ли път ме питаш? Дали с тебе ще танцувам, хубаво ли се целувам? Третият въпрос ми го спести. Въздух ли не ми достига, кръвното ли ми се вдига или земята се върти? Опасно близо си ми, вече се замислям, искам ли да кажа не дей? Сега ще ти кажа не дей, за да ме искаш, ще ти кажа не дей, за да ме търсиш, ще ти кажа не дей. Нима не чуваш, всъщност казвам ти окей. Сега ще ти кажа не дей, за да ме искаш, ще ти кажа не дей, за да ме търсиш, ще ти кажа не дей. Нима не чуваш, всъщност казвам ти окей. Всяка дума е възбуда, всеки топ и толкова удар, ти ме разсъбучаш с очи. Нещо ме наелектризира, твой поглед подозирам, сякаш въздуха ще се взриви. Опасно близо си ми, вече се замислям, искам ли да кажа не дей? Сега ще ти кажа не дей, за да ме искаш, ще ти кажа не дей, за да ме търсиш, ще ти кажа не дей. Нима не чуваш, всъщност казвам ти окей. Сега ще ти кажа не дей, за да ме искаш, ще ти кажа не дей, за да ме търсиш, ще ти кажа не дей. Нима не чуваш, всъщност казвам ти окей. Не дей да ми казваш, не дей, не дей да ми казваш, не дей, кажи ми само окей, кажи ми само окей. Не дей ми казвай, не дей, не дей ми казвай, не дей, кажи ми само окей, кажи ми само окей. Сега ще ти кажа не дей, за да ме искаш, ще ти кажа не дей, за да ме търсиш, ще ти кажа не дей. Нима не чуваш, всъщност казвам ти окей. Сега ще ти кажа не дей, за да ме искаш, ще ти кажа не дей, за да ме търсиш, ще ти кажа не дей. Нима не чуваш, всъщност казвам ти окей. Сега ще ти кажа окей.